Две години след ремонта, мемориалният комплекс в Калофер продължава да бъде в трагично състояние, смятат местните жители. Знам как се направи, значи ако щете ми хванете вяра, е така с пръст фугата се правиш. Ние не казваме, че парите са откраднати. Казваме, че парите са потънали някъде и до там. Няма ги. Според доклад на Агенцията за държавна финансова инспекция са нанесени финансови вреди на държавния бюджет чрез община Карлово. Бившият кмет Румен Стоянов е сезирал всички държавни институции, политически сили и омбудсмана. Аз не знаех, примерно, че кабелът е писан, а пък не е сложен. Не знаех, че осветителните тела. Не знаех за колко квадрата са написали. Тези неща ги научих после в съда. Надявам се да бъдат обективни и сега. Ако ще 10 доклада да правят, нарушение има. Нарушения има и те са големи. А според настоящия кмет Емил Кабайванов, по време на ремонта не е постъпил нито един устен или писмен сигнал за забелязани нарушения. Това се е случило едва след приключване на ремонтните дейности. Ще изчакаме окончателния доклад. Ако има финансови претенции към фирмата в него, аз ще ги предявя чрез изпълнителен лист и парите, които постъпят в общината, ще ги приведа на кметството Калофер да разширят обема на ремонта и да има пари за поддръжка. 10 години е гаранцията за извършения ремонт на мемориален комплекс Христо Ботев. В този период всички нередности трябва да бъдат отстранени за сметка на строителната фирма.